Здравейте, приятели! Тук е Кейт. Моето емоционално изливане за вас беше ирационално. Не можахте да го разберете. И аз искам да споделя през моята призма, аз как виждам нещата. Ще дам пример с... Ние сме една чаша с вода, когато дойдем на този свят. През годините, като започнем да растеме, започват да ни се вкарват някакви програми от нашето обкръжение. Майки, бащи, баби, дядовци, сестри, кумши, приятели и така нататък. И лека по лека ние започваме да събираме някакви малки утайчици, камъчета, дръвчета. Каквото искате в тая чаша, започват да плуват някакви неща. И когато се омъжих, започнах да гледам малко през призмата на моя съпруг живота. И също се съобразявах, защото много от нещата бяха от неговия корен. Това бяха доста уроци, които мене ме нараняваха. Мене, да не кажа, че напълниха моята чаша с чернилка. И всеки път, когато човек стигне до такъв момент да се чувства така, всеки път, когато общуваш с хора, които не са на твоите вибрации, те действат като една клечка в тая чаша, почват да бъркат и всичко се завърта и става една матилка. И ти се губиш сам себе си. И когато започне процеса на пробуждане, може да си го представите така, как слагате чашата под течаща вода, просто започва да изплува всичко нагоре. Аз съм осъзнала, че ние не трябва да задържаме тези неща в нашата чашка. Ние трябва да даваме ясни сигнали, какво ни е приятно и какво не, да си имаме наши граници. Преди 12 години моя свят, така да го кажа, изглеждаше малко като едни пясъчни кули. Аз тогава не го осъзнавах. И с годините тези пясъчни кули, те се срутиха. Аз исках да видя тогава това, което искам да видя. И, как да го кажа, мъжа ми като добър изпълнител, явно, защото вече не търся да обвиня някой, а просто гледам как едно нещо е довело до друго. Той ги сътвори тези пясъчни кули. И те започнаха да се рушат по време на нашия живот. И аз обвинявах него. Но реално, наистина ние виждаме и чуваме и чувстваме това, което искаме.
явно не съм знаела какво точно искам. Щом са рухнали, защото за мен илюзията и реалността, разликата в тях е колко крачки ще направиш по пътя и дали тази илюзия ще стане реалност. И тежеше ми. Всичко ми тежеше, защото не беше моё. Аз складирах някакви неща, някакви камъчета, някаква отайка, които не бяха мои. Аз бях глътнала, за да помина. Както казва моята свекърва, ще поминем. Дали, но аз не съм дошла на този свят, за да помина. Аз дойдох, за да живея и да сътворя нещо. И този процес е възможен само когато ти успееш отново да върнеш първоначалните настройки, да изпразниш тая чаша от всичката тая матилка. И преди 1 година просто чушмата се пусна и започнах да получавам енергия. И да се пълня само с чиста енергия и започна всичко, което не е моё, да излиза. Вие отсреща виждате едни емоционални изблици, така ги определяте, психически нестабилна и така нататък. Аз не го виждам така. Аз съм наясно, че хората имат толкова голям страх да бъдат емоционални. За хората това нещо е невъзможно. Невъзможно да се съблекат, да се разсъблекат голи, душата им, всичко. За мен това е най-естественият път към светлината. Просто да събереш, да събличеш всички кърливи ризи, защото те не са твои. Това се получава малко като ефекта на жените, така процедират, просто си хвърлят дрехите и ги трупат на една закачалка, които са ги обличали там за по 1 кафе за 2 пъти и си мислят, че ще ги обликат пак. И като дойде момента, просто всичко се взема и се изхвърля. Цъпаха в пералнята. И ще се радвам, ако наистина един път поне се опитате да погледнете през моите очи. С това ви го разказвам. Да пробвате моите обувки. Ами хора, не е приятно. Не е приятно винаги да казваш стоп, не, това не ми харесва. И защо трябва да го правя? Моето детенце ми показваше. Децата идват за това. Те са наши огледала. Моето детенце ми показваше, че аз не съм чута и че аз вървя против себе си. Той рекламираше за всичко и до ден и сега го прави. И аз като един човек расъл с право на избор, расъл в семейство, където са ме чули и когато съм казала, че това не ми е приятно, аз съм била разбрана. 80% от хората не са имали този късмет. Аз от раждането си съм
как да го кажа, така наречена, че съм родена с късмет. Имам си и на главата 2 въртелчета. Моята майка винаги ми повтаряше, че съм специална, че съм звездичка. Че тези 2 въртелчета показват това нещо. Призовавам ви да си погледнете, разгледате чашките. Или раничките. Тази тежест, която носите, дали е ваша? Защо сте я глътнали? Тя носи ли ви нещо? Няма нужда да гълтаме и да носиме товарите на някой друг. И аз просто този вселенски закон, каквото повикаш, това се обажда, каквото посееш, това ще пожънеш. Ами хората, срещу които се изказвам, те не са жертва. Те са били насилници срещу мен. Те са ме карали да се чувствам зле, смачкана, неуважена, потисната. Години наред са говорили навсякъде, където седнат срещу мен. Виждах погледите на племенниците ми. Тези деца изпитваха негативни чувства към мене, при положение, че никога не са били самички с мене и не ме познават какъв човек съм. Когато попораснаха и започнаха да говорят с мене, като пораснали, аз ги усетих, че тези деца ме харесват. Тези деца ме виждат като възможност да получат право. И да ви кажа ли? Да. Аз си давам право да ги изкарам на светло всички тези некоректни неща, за да може всеки да си вземе по нещо и да стане по-добър човек. Мили хора, не карайте хората, вашите спътници, вашите деца, да живеят без избор. Не ги мачкайте, не ги потискайте, защото този процес върви в двете посоки. Така както го навиеш нагоре, така ще се развие надолу и ще те смачка. Така както градите някаква каменна стена, тя ще падне върху вас и ще ви смачка. Емоцията, нашето чувство, с нашите мисли и нашите действия, те сътворяват нашия живот. И когато ние дадеме топката на някой друг, той започва да ни вкарва в неговата игра. Не давайте топката, хора. Не разрешавайте на никой да ви казва как да живеете, какво можете, как се чувствате, да ви слагат етикет. Защото всичко, което някой ви каже, това е негово нещо, което той не може да преглътне и да отработи. Почувствах се за малко, как да го кажа, уязвима. Но това беше само един малък момент и то защото получих изказване, дошло от много близко,
Знаете, че най-големите камъни винаги идват от близко. Това е нашето семейство или хората, които обичаме. Но когато го размислих, аз разбрах, че това нещо не е така. Човека, който се е засегнал от среща, не може да си отвори устата, не може да отстои себе си, той също гълта. Някакви неща. Вместо да обсъждаме негативно някой, когато ни боцне, сега като гледате това видео, добре бе, защо ме дразни това момиче? Защото има смелост да излезе и да каже това, което вие нямате. Всеки един от нас е бил смачкан от баба, дядо, майка, татко, сестра, брат, братовчеди, роднини, мъж, свекари, свекърви, лели. Всеки в даден момент. И е замълчал, защото така сме възпитани. Това не е културно, това не е хубаво. Хора, не е хубаво, ако не можеш да намериш точните думи. Не е хубаво, ако събеседникът ти отсреща не е овладял комуникацията. Както се е случвало в моите случаи, когато съм давала сигнал, че нещо не ми харесва и че не желая да се отнасят с мене по този начин, съм получавала някакви яростни изблици. Защото реално този човек винаги е живял потиснат. Свекър ми да прави добро за другите, така да го кажа, а назад се е чувствал, че те не са му отвърнали със същото. И затова винаги е живял тъжен и озлобен вътре в себе си. И това състояние, то просто те разширява и разболява. Ами, аз събрах любов и топлина от слънцето. Аз знам, че моя корен е отгоре мен. Аз знам, че получавам подкрепа и любов от космоса, от моите починали майка и татко, моите починали баба и дядо. От всички, които са над мен. Искаше ми се да получа и от земята, но това също е урок, защото аз винаги съм имала очаквания спрямо моята призма за хората. Те винаги са ме разочаровали. И сега всичко в мене крещи, че трябва да нямам повече очаквания от другите, а само от себе си. И аз очаквам единствено сутрин, като се събудя, да видя слънцето, да усетя любовта на моя род и моя корен. И да не се чувствам повече сама, както съм се чувствала доста години. Пожелавам на всички да могат да плачат от радост. Пожелавам на всички да се просълзяват от умиление, когато споменават корена си. Пожелавам на всички да търсят истината дълбоко в себе си, не да плюят хората от среща на телефона или на монитора. Защото ние сме дошли да ви помогнем, като разкажем нашата история, когато ви докосне по някакъв начин и разберете, че и вие сте преминали през такъв момент и е време да го отработите, да изкарате тези камъчета, да изпуснете водата. И когато пуснеш водата или, как го кажа, енергията, пречистващата, която идва, започва един много емоционален момент на реване. Ти започваш да ревеш и това реване те прочиства буквално. Единственият начин
да не таиш злоба и омраза и болка в себе си, когато се напълниш с любов. Но ако чашата ти е пълна, с утайка ти не можеш да се напълниш с нищо друго повече. Ти просто си пълен. Затова, мили хора, това, което не е ваше, върнете го на всеки, който ви го е дал. Болката, обидата, потъпкването, нечуването, не дейте да гълтате. Ние се материализираме, за да може да си научиме уроците и да може после да продължиме напреде, балансирани и контролиращи нашата енергия и чувства. И ако не се изказваме в моментите, когато някой ни мачка, това ще ни разболява и това няма да ни дава контрол над нашите ресурси. Благодаря ви за отделеното време. С вас беше Екатерина Атанасова Темелкова-Тайровски, енергиен лечител. Човек, редящ пъзели в главата си. Човек, виждаш паралелните реалности. Човек, усещаш вибрациите. Човек, чуваш и виждаш всичко, което съществува тук на това измерение. Ако искате да се поровите във вашата глава и ви е трудно и не знаете как, може да ме потърсите. Поздрави от Слънчевото кате. Поздравявам ви с Слънчо. Зареждайте се с любов и действайте. Живота е кратък, хора. Обичам ви. Хубав ден. Чао, чао.